1, 2, 3. Аз се казвам Румяна Янкова, от село Дерманци съм. Имам 2 деца, Мелани и Сунай. На 27 години съм, работя в магазин за дрехи. Мелани е на 3 години, а Сунай е на 10. Дори не съм ги кърмила, защото имахме проблем. На хумана са били и двамата. Той ми е по-злояд, как се казва, още от бебе. Доколкото с Мелани нямах проблеми. Тя си ядеше и до сега каквото и дадем. Започнах да им давам различна храна от млякото на 6 месеца. Мелани не обичаше да пие от чешето кисело мляко, ядеше с лъжица, а хуманата само с биберон с шише. Давала съм и от 5-6 месеца съм и давала кисело мляко, обаче така между храненията с лъжичка, иначе не така да си я пие като хуманата. На 4 месеца и половина започнахме с плодовите пюренца. Каша тя не обичаше да яде, пробвала съм я, но не ядеше каша. Само пюрета, плодови, месести, зеленчукови, тя си ги ядеше. Учител ми беше майка ми с децата, много ми е помагала и до сега също ми помага. Сутринта Мелани изяде една филия с маргарин, тя обича такова да си яде. На обяд тя яде супа и вечерта яде риба с картофена салата. Готвиме събота и неделя предимно. Всякакъв тип храна, различна, винаги различна, че те не обичат да ядат едно и също. За цялото семейство едно и също си е. Аз би готвила, обаче те не биха яли, понеже те ядат каквото ни ядем. Ако имам пари, които са неограничен брой, би ги похарчила за пазаруване за храна, за месо, плодове, зеленчуци. Мелани не обича много шоколад, яде, но много малко, Сунай повечето яде сладки неща, като шоколад и бомбони. Една от най-големите трудности ми е какво да измисля за вечеря, защото всеки ден се чудиме какво да сготвиме, нещо по-интересно и по-разнообразно. Чуда се и си измисля нещо, което да направя. Да, като искам нещо, което не знам как да го направя, гледам в интернет. Нашето село Дерманци, въпреки че е голямо и оживено село, няма млечна кухня, което би било добре да има такава, защото има доста деца на възраст, която може да ползват млечната кухня. Хубаво е, защото първо което правим по-леснен живота на майките и храната е свързана с здравето на децата. Младите семейства с малки деца имат нужда от повече детски градини, детски ясли за по-малка възраст за децата. Искам да има повече мир и спокойствие, и да няма наркотици и войни, да живеят децата в по-добър свят. Вечер винаги преди да легне тя яде ябълка, дори да се е нахранила. Вечер преди да легне да спи, винаги иска ябълка или банан. Много ги обича тези плодове. Какво яде Мелани? Кебаб. Кой боб? Няма никам друга бука. Не искаш друга обувка, добре. Други бука. Розови. Одам тук. Ходиш вънка, да. Какво искаш? Ти спа ли сега? Да. А тук детската харесва ли ти? Да. И с кой си играеш? Да. С кой си играеш ти? Татата. С децата? Докато тата, Мария, Тити. С Марио и с Тити. Госпожите играят ли си с теб? Да. Браво! Ти обичаш ли ги? Да. Браво! Слушаш ли? Да.